И какво бойбанда сте, така ли? Здравейте, приятели. Ние сме бойбанд Iron Band. Да. Какъв е този член във вашата банда? Това е Дани Джи. Барабаниста ни. Не му добре да Той е вкъщи си е има лошо. Боли го е тази зъб. Точно. Иначе всичко е наред. Ще оздравее. Други път се надяваме, като има възможността да бъде с нас. Да, така е. Сега ще ви зададем няколко въпроса. Първият е как микстейп промени нощния живот на София? Кой ще говори? Шутър. Почнете от ляво надясно. Значи микстейп промени живота, нощния живот в София много добре. Именно защото предлага една платформа, на която ние всички можем да се изявим като артисти и като личности. И общо взето е такъв... Събира младежта, да. Да, всички знаят микстейп. Най-големите партии стават микстейп. Най-добрите бармани, мои колеги са тук, да. Само ти как Знаеш ли мислиш? Брус Ли като малък, като е искал вода и не е могъл да говори още какво да казва? Виж? Сега кажи ти нещо за микстейп. Това е така. Да, правилен отговор. Добре. Следващия въпрос, моля да. Следващия въпрос. Избройте концерти, на които сте били в микстейп, които са ви направили впечатление и са ви харесали много. Или партите, или каквото и да е. War 21. Не бе, чакай, ние трябва да отговориш, ти трябва да отговориш с въпроса, май. Не, да кажеш артисти трябва. Извиняй. Ентър Шикари, Enter които... Shikari, Ама да. те не бяха много добри, защото Iron Bender там Бяха подбираха по-добри, и техни. Да, бяха по-яки. А, Нищо това случва е. се, смисъл. Колко да изброим? Според мен е нормално. Повече. Ами, като за начало, Von D, Fela, War 21, Dope D.O.D. Dope D.O.D, да. Ugly Duckling. Ugly Duckling, да. Doggy Миленита, Dog. Белослава, Аз не съм идвал на много концерти. Madball, Last Hope, Vendetta. Точно така. Има. Негатив апро. Пао Коелю. Ужас, Пауло Коелho. Неща. Жан Мишел Жар. Да, Джеки Чан да. също идва. Тодор Колев. Тодор Колев. Леко му пръст. Ще се гледам го лайва, не беше среща. Ти, бе. Добре. Мисля, че да. Следващ въпрос. Да. Опишете микстейп с една дума, да кажете микстейп е... Mixtape is massive. Микстейп. Окей. Микстейп е супер. Едно пожелание за екипа на микстейп за рождения ден. Все такава чезарни и готини. Усмихнати. И само напреде. Да. И да пиете повече. Добре, и сега искам да пеете Happy Birthday. Няма как да Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mixtape. Happy birthday to you. Поздрави, удачи, поздрави, удачи.